господин Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо Министър! Преди година Ви сезирахме за опасностите, които крие за преминаващите един специфичен пътен участък на изхода на град Русе в посока Варна, известен като участъка при магазин Джъмбо, което всъщност представлява кръстовище в регулация, на което се пресичат републикански път 1-2 Русе-Разград, републикански път 2-23 Русе-Кубрат и общински път към квартал Средна Кула. Тогава от отговора на вашия въпрос, както и от поредица срещи между отговорните институции, които последваха дебата ни в зала, стана ясно, че трайното решение на проблема е изграждане на кръгово кръстовище. Такова кръгово кръстовище все още няма, няма и изгледи да се работи по него, затова въпросът ни към вас е какви са перспективите пред този проект, кога предвиждате започването на неговото изпълнение? Благодаря, господин Зарков. Госпожо Министър, заповядайте за отговор. Благодаря, уважаеми господин Председател, уважаеми господин Зарков, уважаеми госпожи и господа народни представители. Проектът за изграждане на кръгово кръстовище в района на съществуващото 4-клонно кръстовище между републикански път 1-2 Русе-Разград при километър 12 и началото на път 2-23 Русе-Кубрат и общински път към квартал Средна гора е актуален и предстои неговата реализация. Трябва да отчита известно забавяне при подготовката на проекта, но то е свързано преди всичко с факта, че изготвянето и съгласуването на проектната документация, както и изпълнението, трябва да премине през редица нормативно регламентирани етапи, които също отнемат време. Съществена част от инвестиционния процес е също така осигуряване на необходимия финансов ресурс. Важна част от целият процес. Всички тези обстоятелства са взети под внимание от страна на Агенция Пътна инфраструктура при планиране на дейностите по републиканските пътища през тази година. Искам все пак да обърна внимание на факта, че реализираните през миналата година краткосрочни мерки дадоха своя положителен резултат за намаляване на броя на пътно-транспортните произшествия. Те са съвместни мерки, които са направени и реализирани както от общината, така и от Агенция Пътна инфраструктура. Държа да ви уверя в ангажираността както на пътната администрация, така и на Министерството, че подготвителните мероприятия, свързани с проекта за изграждане на кръгово кръстовище, който всъщност ще представлява съвместен проект с Община Русе, ще бъдат процедирани в най-кратък срок с оглед постигане на ясен и конкретен план за изпълнение. По информация на областно пътно управление Русе, като част от предписаните дългосрочни мерки през ноември 2019 година е постъпило искане от кмета на общината за съгласуване на проект за обект изграждане на осветление на републиканския път 1-2 Русе-Разград до кръстовището за град Кубрат и квартал Средна Кула, град Русе, част Пътна. След одобрение на документите от експертите в областното пътно управление, същите в момента се разглеждат и от специалистите в АПИ с цел издаване на разрешение за специално ползване на пътищата. От страна на експертите по пътна безопасност в агенцията е извършен обстоен оглед на участъка и през февруари тази година е процедирано принципно под положително становище за изграждане на въпросното кръгово кръстовище. Към момента Агенция Пътна инфраструктура е подготвила проект на споразумителен протокол между агенцията и Община Русе на основание член 30, алинея 3 от Закона за движение по пътищата. Искам да отбележа, че изграждането на кръгово кръстовище съдържа доста елементи, които трябва да бъдат обследвани и обстойно проучени, като част от тях са развитие и изисквания на движението с изследване на съществуващи и бъдещи транспортни потоци, тяхното прогнозно вливане и отливане от трасето, типови връзки, като мнението на специалистите е, че кръгово кръстовище не се проектира, когато се наблюдава разлика по-голяма от 30% в интензивността на движение по пресичащите се направления. Въпреки това, с този споразумителен протокол, който е подготвен и предстои неговото процедиране,
Ще бъдат определени задълженията и финансовото участие на всяка от страните по изготвяне и одобряване на технически проект за реконструкция на кръстовището, извършване на устройствени процедури и реализацията на строителството при условията и реда, определени с Правилника за прилагане на Закона за пътищата. След подписване на протокола от двете страни ще се пристъпи към реализация, като всяка една от страните трябва да изпълни поетите ангажименти. Благодаря. Благодаря, госпожо министър. Господин Зарков, реплика ще ползвате ли? Благодаря ви, уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо министър. Започвам с удовлетворителната част на вашия отговор. Радвам се и ви поздравявам за това, че проектът е още актуален, че сте свършили и е свършила немалка работа. Не мога да подценя и краткосрочните мерки, които бяха взети преди година вследствие на наши разисквания. Те, сигурен съм, са спасили животи. Но всички знаят, че трайното решение е кръстовището и затова ние ще продължим да следим процеса. Доколкото това ще е съвместен проект и с община Русе, вие знаете много добре, че сегашния кмет на общината беше един от народните представителите, които поставяха често тази тема и тук на обсъждане, така че съм сигурен, че там ще срещнете и съответното разбиране и подкрепа. Един бемол, обаче, и то не е малко важен. Оставам на страна нормативните препятствия. Ваша работа е те да бъдат преодолявани. Финансовия ресурс е въпрос и на политически приоритети. За съжаление се оказва, че пътната инфраструктура в Русе и в областта винаги изпада някакси от тези приоритети и за тях трудно се намират ресурси. В момента положението е следното. Когато пътувате от Плевен или Търново към Русе, трябва да минете през смъртоносната отсечка Бяла Русе. Когато излизате от Русе, трябва да минете през това опасно кръстовище на път за Варна. И тази руска рулетка, на която са подложени непрекъснато жителите на тази област и преминаващите, включително транзит, граждани, е абсолютно нетърпима. Затова, моля, имайте го предвид, когато се търсят финансовите ресурси и се приоритизират съответните разходи. Благодаря ви за разбирането. Оставаме сезирани с темата до крайното изпълнение на проекта.